Здравейте и добре дошли в канала на Glory Art. Аз съм Glory и днешното видео ще бъде арт тест, в което ще тествам арт материали от Pentel. Преди няколко седмици дистрибуторите на Pentel в България се свързаха с мен дали бих имала интерес да тествам арт серията на маркерите на Pentel, които са нова за България японска марка маркери и други пишещи средства, при което аз естествено казах да, пращайте, ще ги тествам и на следващата седмица получих това. Ей това, торба пълна с маркери на Pentel. И в днешното видео ще направя ревю и ще я порисувам с тях. Така, това, което ще се случи в днешното видео, ще разопаковам всичките арт материали. Ще ги тествам на няколко вида различна хартия. Ще отцветя една от собствените си илюстрации в книжката за отцветяване мастилени отвари и ще нарисувам нова рисунка с тях. Общо взето ще видя материалите как действат върху всякакъв вид възможна хартия. И другото нещо, което може би сте видяли от заглавието на видеото е, че на края на това видео ще има giveaway. Повода на giveaway е 4000 абоната или сабскрайбъра тук в канала в YouTube. Та информация за giveaway ще откриете на края на видеото, но ви съветвам да не скипвате, защото хората от Pentel бяха достатъчно щедри да ми предоставят и промокод за отстъпка, който ще разберете по време на видеото. Така че ако се влюбите в тия маркери по време на това ревю и искате да си ги поръчате, може да използвате този промокод. И без да увъртам повече, да започваме с теста и с рисуването. Така, това, което са ми изпратили, са един бръш пен, Pentel Art Color Brush в 6 различни цвята. Та-дам! И каталог с техните продукти и описания на кое какво прави. Това, което ще направя аз е да тествам всеки един от тези маркери върху по-дебела и текстурна хартия и след това върху по-тънка и гладка хартия от скицник. И също така ще ги тествам и в книжката ми за отцветяване мастилени отвари. Първо да прочетем за бръш пена, който се пада на страница 13. Подходящ е за скици, илюстрации, има гъвкав връх, става за калиграфия и детайли и е направен от 81% рециклиран материал. Yes! Може да бъде открит в 12 цвята, този, който имам аз е черния. Да го тестваме! Made in Japan, където, както всички знаем, обичат калиграфията, мастилото и четките, така че би трябвало това да е доста качествен материал за рисуване. Оказва се, че върви с допълнителни 4 писеца. Ето тук се поставят пълнителите с мастило. И както изглежда, ще трябва да си го заредя, но първо салфетка. След като сложих цилиндърчето с мастилото, би трябвало да го държа вертикално, така че бавно мастилото да влезе в писеца. Трябваше да съм малко търпелива, така че ако вие решите да си вземете подобна четка, да знаете, че отнема може би около минута, така че мастилото, което се намира ето тук в цилиндърчето, да напои
цялата четка, която започва най-вероятно някъде от тук и да слезе чак до върха. Ето в момента е изцяло черен връх. Окей. Можем да започваме с теста на хартия. Ще го използвам в скицника ми, който има доста тънка и гладка хартия. Това, което забелязвам моментално е, че може да прави много тънки и много дебели черти, като някак си добавя ефект на текстура и на четкане, една дебелина и една плътност през цялата линия. Ето, както виждате, накрая доста избледнява. Ще се пробвам да напиша нещо. Ще напиша благодаря. Oh, I need someone to love me. Oh, I need someone to love me. Сега да видим как ще се представи върху по-текстурна хартия. Да, както си мислех, ако искате цвета да бъде изцяло плътен, ето вече даже се омазах, трябва да използвате по-гладка хартия, тъй като заради четката, която е доста финна, ако хартията е по-текстурна, тя личи в линиите. Ето както тук се вижда текстурата на четката. Това препоръчвам този маркер върху по-гладка хартия. Поне на мен ми харесва много повече как седеше в скисника, отколкото на тази хартия. Но ако това е нещо, което целите и да има повече текстура, супер, става. И идва момента да тестваме цветните маркери, забавната част. Така. Нека прочетем и описанието за тях. Color Brush на 11-та страница. Мастилото, което се съдържа вътре, е с доста висока концентрация, така че използването на тези маркери е доста икономично. Дизайна на маркера е с увеличен контейнер. Именно това, което забелязах аз, че са доста едри контейнера, е ето тази част, това цялото нещо. Цветовете може да се смесват един с друг и също така да бъдат смесвани с вода. Самата четка е от найлон. Маркерът е перфектен за акварелни рисунки, илюстрации, рисуване на манга. Контейнерите могат да бъдат пълнени отново с мастилата от Pentel. Така. По опътване това, което трябва да направим е да отвинтим тази част, да махнем предпазния червен пръстен и да го завинтим отново. Хайде, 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 хайде. Тръгна! Яко! Окей, да повторим процеса за всеки един от останалите цветове. Цветовете са доста ярки и пигментни и мастилото се държи точно като акварел и много по-бързо попива в хартията и понеже цветовете могат да се смесват един с друг, могат да се смесват и с вода, това, което мисля аз е, че тази хартия, която е гладка и много по-тънка, не е много подходяща за тях. За това, което ще използвам за тях е тази текстурна хартия, като в момента ще видим как всеки един от тези маркери се представя, когато е смесен с вода и когато е смесен един с друг.
Сега нека се пробвам да оцветя нещо в книжката ми за оцветяване. Така, това, което следва да направя е да нарисувам илюстрация и с нея да използвам едновременно цветните, както и черния маркер за линиите. Това приключва моето ревю на маркерите на Pentel и също така трябва да кажа, че ако искате да си поръчате и за вас подобни маркери или други от серията, можете да го направите като кликнете на линка в описанието и преди да завършите вашата поръчка използвате промокода GLORYART20, което ще ви даде 20% отстъпка при плащане. Кликате на линк в описанието отдолу, въвеждате кода GLORYART20 преди да завършите вашата поръчка и получавате вашите маркери. И сега честа с giveaway, тъй като канала наскоро направи 4000 абоната. Както традицията повелява, трябва да има някакво събитие. Събитието ще бъде giveaway. То ще има един победител, печеливш, winner, който ще получи книжката за оцветяване мастилени отвари, принт, картичка и значка, пълния пакет. Той ще бъде обявен в следващото видео, а за да се включите в giveaway-а, това, което трябва да направите е да харесате това видео, да сте абонирани за канала и в коментарите отдолу да споделите нещо ново, което искате да пробвате тази година. Независимо дали е да карате кънки, за пръв път да излезете извън страната, да се научите да плувате
или да пробвате някакъв нов вид материали. Няма значение какво е, стига да е нещо ново, което искате да пробвате тази година. Времето за участие в giveaway започва от днес до 4 март в полунощ. Като както вече казах, победителя ще бъде обявен в следващото видео. Но, тъй като един победител е твърде малко, доста малко, а пък няма как всички да спечелят, това, което реших да направя в допълнение е разпродажба. Както повечето от вас знаят, имам малко онлайн магазинче в Etsy, където имам картички, книжки за осветяване, значки, принтове, стикери, какво ли още не. Докато тече този giveaway от днес до 4 март, всички неща в магазинчето ще бъдат с 30% намаление. Не е нужно да използвате какъвто и да е било промокод, просто отивате и каквото ви душа иска си го взимате. Това е. Линк към магазинчето отново ще намерите в описанието долу. Това видео стана доста дълго, затова благодаря ви, че гледахте. Не забравяйте да се включите в giveaway, да разгледате материалите на Pentel и ако имате някакви въпроси, да ги оставите в коментарите отдолу. Благодаря ви, че гледахте. Това беше всичко. Чао!